Добро утро, посветил нас в 8 сутринта. 216 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 3302 PCR теста през последното денонощие. Това е около 6,5% от общия брой изследвани, сочат данните на единния информационен портал. В болници остават общо 780 пациенти, от тях 42 в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 11 души, а 163 са се излекували от коронавируса. Разпространението на коронавирусът в училище до голяма степен е заради неспазване на мерките извън училище. Това каза доктор Гергана Николова в Денят започва. Като общо практикуващ лекар, тя е притеснена, че няма механизъм, по който да установяват от какво е болен пациента, от грип или от COVID. Според нея това много ще затрудни работата на личните лекари идните месеци. Ние нямаме право да назначиме какъвто и да било тест. Ние не държиме това да бъде PCR. Просто трябва да има някаква възможност личните лекари да тестуват пациентите си, за да определят това грип ли е, не е ли грип. Защото при грипа ние имаме два медикамента, с които можем да се справим в рамките на 24 часа. И абсолютно безмислено обаче да ви давам медикамент, ако този медикамент, ако вие нямате грип. Междувременно броят на жертвите на COVID-19 по света надхвърли 1 милион души. Като почти половината жертви на заразата са в САЩ, Бразилия и Индия. Според експерти е възможно броят на починалите от коронавирус да е по-голям от официално обявение. Носителите на заразата вече са над 33 милиона души, излекували са се повече от 23 милиона. Заради значителния ръст на заболели, редица държави затягат мерките за борба с разпространението на коронавирусната инфекция. Нидерландия препоръча на гражданите си да носят маски в закрити пространства. Обмисля се забрана за пътуване от и за големите градове в страната, като Амстердам, Ротердам и Хага. Великобритания ще решава дали да не постави под карантина почти цяла Северна Англия, включително и Лондон. От Световната здравна организация обявиха, че в следващата половин година 133 държави с нисък и среден доход ще получат 120 милиона бързи теста за COVID-19. Щастлив съм да обявя, че благодарение на споразумение между Световната здравна организация и нейни партньори, значително количество бързи тестове, 120 милиона, ще бъдат предоставени на държави с ниски и средни доходи. Тези тестове показват достоверни резултати за около 15 до 30 минути. Започва деветият кръг от преговори между Европейския съюз и Великобритания за Брекзит. Комисиите ще заседават до четвъртък, като основната им задача е да опитат да раздвижат процеса, който при последните разговори се оказа в задънена улица. Правоприлагане и съдебно сътрудничество, рибарство, осигуряване на условия за справедлива конкуренция, екологични и социални стандарти. Това са малка част от темите, които ще се обсъждат. И двете страни заявиха, че има напредък в сближаването на позициите, макар и минимален, и изразиха увереност, че споразумение за бъдещите отношения между Лондон и Брюксел ще бъде договорено в срок. Краят на октомври се разглежда като последния краен срок за постигане на сделка, която след това може да бъде ратифицирана на време, за да влезе в сила на 1 януари 2021 година. Светлана Алексиевич, журналист и Нобелов лауреат, е напуснала Беларус. Според опозиционния координационен съвет, от който тя е част, пътуването е било планирано отдавна и е по лични причини. По думите на личния асистент на Алексиевич, тя ще посети Германия и Швеция, но завръщането и страната зависи от ситуацията в Беларус. В бившата Съветска република остана само един от членовете на президиума на координационния съвет. Той беше сформиран след изборите през август, официално спечелени от Александър Лукашенко, но не признати от опозицията и Запада. Литва, където се намира Светлана Тихановска, основният опонент на Лукашенко във вота, в координация с Латвия и Румъния, вече е разработила стратегия за Беларус след евентуалното оттегляне на Лукашенко. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед към прогнозата за времето. Във лета в момента, поне в центъра на София, вали дъжд. До кога ще вали? Да, и не само в София. Превалявания днес през почти целия ден. Те обаче няма да са така интензивни, както бяха през изминалата нощ. Но още подробности за времето вижте сега. Добро утро!
Днес в страната се очакват превлявания от дъжд. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад. С него ще нахлува хладен въздух и така температурите тази сутрин са предимно между 11 и 16 градуса. През деня вятърът ще се усили до умерен в Дунавската равнина и в западната част на Горно-Тракийската низина ще бъде временно и силен. А температурите в днешния следобед ще са между 19 и 24 градуса, малко по-високи в югоизточните райони, както и по морския бряг. Там облачността ще е променлива и на места ще има краткотрайни валежи. В отделни райони ще са придружени и от грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър. По-плътни ще са облаците над планините и там в повечето райони ще превалява дъжд, а по най-високите върхове на Рила и Пирин се очаква и слаб сняг. Средата на седмицата времето ще бъде ветровито и сравнително хладно, но само на отделни места са възможни слаби превалявания от дъжд. В четвъртък постепенно вятърът ще отслабне, облачността ще намалее. До края на седмицата времето ще е предимно слънчево, ще започне и бързо затопляне и така през почивните дни температурите ще достигат на места и до 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас и след рекламите.